Здравейте, казвам се Полин. А, аз бях доброволка към Европейския корпус за солидарност, към доброволческата им програма в организацията на Green School Village, селище Зелено училище и Асоциацията по пермакултура в България. Имах възможността да науча страшно много неща през този период. Качвах статии в блога, превеждах материали на темата за пермакултура, създавахме материали с другите доброволци за обучаване по тази тема. Обикаляхме България и селища, в които имаха нужда от помощ и им правихме workshop работилници по темата. Направихме в едно от селата направихме библиотека за семена за възрастните хора в селото. Имах възможността също да интервюирам много от членовете на организацията, изключително вдъхновяващи личности, за които може да чуете в подкаста на селище Зелено училище и също на Асоциацията по пермакултура в България. Страшно много неща преживях и научих и съм изключително благодарна и на Миша и на цялата организация за подкрепата и за нещата, на които ме научиха. И да, препоръчвам на всеки млад човек поне веднъж да е доброволец в Европейския корпус за солидарност и по-конкретно в тези организации, защото може много да се научи и да се помогне в същото време на хора в нужда. Желая ви прекрасен ден и се надявам и вие да успеете да се включите в такъв проект. Чао!